Окован си, така че няма накъде. Гледай тук. Ага съм, да. Така, от тук на място няма да се връщаме. На място да слагате. Комата да взялите. Окован си. Не знам. После вие сте видно го спомня. Така, заповядайте на място. Това че вече му е. Вече като близни. А за ти си. Гледай тук, куме. Съгласно закона и обичая, от името на кмета на община Видин и от мен, в качеството ми на длъжностно лице по гражданско състояние, обявявам гражданския брак на Пепа Сотирова Антонова и Методий Михайлов Методиев за сключен и законен. Може да целунете булката. Целни булката, бе. Аре, горчиво, аре. Пепа, настъпи го! Айде, горчиво. След горчиво се. Пръстената е образ на прегръдката, която присъединява на слънцето, твоите регулярни случаите си. Линията на пръстена е така, както не ви бъде отвън и вашия стремеж един към друг. Целани булката. Пляска. Браво! Звъннат на останалите части да бъдете щастлив този ден, да греят усмивките ваши, от поглед с любов и здраве. Заповядайте и на здраве. Браво! Много сте тихи. Пляскайте. Браво! Аз само да посудите виното. Сега вече вие може да си го поддържите и двамата. Айде горчиво, Айде, горчиво. Уважаеми удушенци, желаем много щастие, много любов, много семейно разбирателство. Честито и честити бъдете. Моля, целунете се. Моля, целунете се. Нещо да сте си заедно. Или покрай нас. Уважаеми младоженци, от името на кмета на община Видин доктор Цветан Ценков имам удоволствие да връча поздравителна средства. Заповядайте. Благодаря. От нас за това останало до Тук аз съм кмет. Айде да се снимаме. Причини за по-я. Айде, дай. Айде, дай. Къде искаш? Направо